Интересна картина на стената в едно малко магазинче в едно малко село край Кърджали. Висока поляна. Унагледява търговеца, даващ на вересия и този, който не би го направил. Тук картината е следната. Магазинерът спасява поне 30 на души, които разчитат на тефтера и отсроченото плащане. Казва, че се записват предимно възрастни хора пред пенсия за стоки от първа необходимост. Задължително, освен тетрадката, има и втори лист за длъжника. В случая за фиданка, пенсионирана по болест. Лист, че имам за мен, да, да не забравя. И сега идваш тук да се взела си пенсията, може? Да, не още пенсията, не. Има време до пенсията, още ще я записваме. И пенсията взимам, тук оставям. А голяма част от пенсията остава именно в магазина. За тока, за водата не стига. Колко пенсия взимаш? Аз 150 взимах, сега 300 лева отгоре са оставили, 180. И колко горе-долу за вересия на месец ти се насъбира? За вересия по някой път 100 лева минава. Какво купуваш основно? За какво се записваш? Хляб купувам. А какво щеше да правиш, ако не даваха на вересия в магазина? Е, тогава щяхме да умреме гладни. За разлика от нея, 73-годишният Хабиб твърди, че успява да изкара месеца, макар пенсията му да не е голяма. Аз вземам 270 лева. А бабата взема 160, берке тързани. 30 години. В Ерозе и Кърдели, хът Багирис. За 30 години 270 лева да. Пенсия. Какво си плащате? Какво успявате с пенсията да си платите? Ами какво да го платим? Та кажем, е сега, не сега, като е пенсията, ще дойде тук. Водата, телефона, е за ядене, е това. Стигат ли до другата пенсия? Като правим? Стега. Перехет. Толкова имаме. Според търговеца, често младите работещи на Запад покриват натрупаните суми в тетрадката, когато се прибарат у дома. Всъщност, такава е и уговорката. Нищо, че неведнъж сумите са се натрупвали и прехвърляли месеца.